много пасивни. Чеки, ние си има супер много рейндж, маняк! What the fuck? Много е добър, че. Не е добре, абсолютно. Аз имам 39,15 метра на моя измерих. Мен наскоро ми написаха пак, че хаквам. Turn hack, soft please. Това е бати ego буста, човек. Вече сигурно за трети или четвърти път са ми го писали. Аз наскоро видях един с Adept Targeting Adjuster. Не ги са. Targeting Adjuster? Еми е така. С 3 с Stability беше мое нещо такова. Сложа на шотгъна като тракер. Самия шотгън или трябва да вземем ето тракер. Ти на твой трябва да вземем ето колко имаш като кило от садко. 2800. Dubster Best One с Lucky Pants, DMT с Outlaw и ония Hand Cannon CV, дето е от Нептун. Не Нептун. Не Луна, като се взема там. Квест. Някакъв трек, който купи, че Nightfall ли? Ох, Лемонарк Месенджер. Forbearance. Един по-нормален играч, малко. Какви сте с хора? Бро, какво ми стана с шотгъна, бе? Къде отиде? Изпри се във въздуха? В пиксото се залепи? На серверите? Or maybe I didn't hit it? Question mark. Ооо... 88% акюраси има. Ама сигурно беше го кранкнал на максимум. Като... Такова... Като играхме срещу него. А ти клона. Айде.
Не, панцам от всяка безок. Лошите също е един с 8000 кила на Cloud Strike. Другия също с Cloud Strike. 5 на 4, брат, не спечели. Едва маля. Дети го казвам. Естествено, че ще... Даже Уела няма мой си касни за целия мач, дори 9 рунда да е. 9 рунда? Ами ако е 10 рунда? Лол. Какъв шанс, брат? Къде е позже под камайна? Бате, лошия ма стреля мен! Лошия стреля мен! Лошия стреля мен, човек! Съм брейсър с маляка. Окей. Моите бяха... Умра, човек. Моите не бяха така зле, като твоят. Но друго, пълните ми. Пълните ми. Лошия, не, не, човек, любов. Чакай да се го запиш. Защото очакват това да е CS. Това е играта да те най-малко CS от всички други игри. Шутер игри. Да, няма в CS, като имаш армор и не флинчваш толкова много. Има много малко неща в CS, които те вантап. И ако не си добър в ползване, няма да направиш вантап никакво. Rocket Launcher, Grenade Launcher. Не, чакай, не, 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 не. Grenade Launcher. Не, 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 Rocket Launcher. Wayframe Grenade Launcher. Не, не, не. Да. Не, Grenade. Wayframe. Wayframe не те лъчат. Wayframe, ако те оцели, те отпадне тот на контакт в туби. Ако те оцели в краката, ще те убива Wayframe. Не. Тествали сме тук. Вроде, като беше тук лякото го тествахме. Пусти си тесно. Не, не, какво сме тествали, бе, човек? Не сме тествали Wayframe, като съм бил раз от това при тебе. Да, минало това да ги тествахме. Беше ли мен. Бях на стария апартамент, да. Наааа. Ти забравяш, да. Даже тествахме Дедна Дейла. Как дали те е? Случваше да ме лантапат в ТВП и аз бях някакъв what the fuck. Нямам никаква идея от CS. И какво... какво означава custom game? Private match, да пак ухан си. Ма къв private match ти като нямаш хора с които играеш, бе? Аз нали това е идеята на тапак? Ти си тапака. Човек, аз ти го обясних. Слагаш си от тебе ботове. Слагаш от противника за отбор ботове. Или влизаш ти и още трима човека, да цъкате срещу трима човека,